маршрута, като ви... И здравейте на всички, днес ще играем Clash of... Започваме. Да, нов съм в YouTube. Да, този клип да ви хареса. И да увелича малко. Кажете в коментарите, ако е много силно. И да. Аз съм Танхал 7. Съм мръщнат. Ако искате, вижте. О, такова ли съм. Ето мамин. Много съм зле. Елате в нашия клан Салите. Салите Шекси. И сега да атакуваме. Вероятно съм атакували. Да видях и да атакуваме. Не. Този е перфектен. Има ли нещо в което са? Но. Ще вървим. Арчерите и също така. Ай, то колко бомби има? Джон. Да. Ще има видео там утре, може би днеска, не знам. Но ще има, ако само харесате. И да. Не видим дали ще успеем да вземем нещо. Играта от 6 месеца. И да, не съм много добър. Сигурно ще викате много се решнаят. Да, такива неща. И да. Само тя реклама. Бързо трепят нещата. И да. И това беше всичко от мен. Ще има клип после или утре. Не се знае. И бай.